Здравейте, аз съм Ирена Григорова. Охотен е място, за което знае всеки любител на древната история. Там е открито погребението на най-стария европеец, също така там е открито най-древното светилище на Слънцето, което е направено от еленови рога. Предлагам първо да направим ретроспекция на откритията с гриф най-древно, а след това да отидем към новите открития от Охотен, които връщат часовника на историята с 30 000 години назад от днес. Неолитно селище Охотен е датирано 6-то хилядолетие преди новата ера и е сред най-ранните в Европа. Проучва се от 2002 година под ръководството на Георги Ганецовски, който освен археолог е и директор на Регионален исторически музей Враца. През 2004 година екипът на Ганецовски попада на погребението на млада жена, положена в поза хокер, т.е. със свити крака. Тялото е поставено в посока изгрева на Слънцето, което говори за култ, който виждаме по-късно разпространен навсякъде по територията ни. Погребението е най-древното намирано по нашите земи и е датирано 5800-5700 години преди новата ера. Ако трябва да направим съпоставка, то Дорка, както я наричат откривателите й, е живяла около 1000 години преди хората от варненската цивилизация. 6 години по-късно, през 2010 година, в близост до гроба на Тодорка, археолозите откриват още едно погребение. Този път на мъж около 35 годишна възраст от протоевропеиден тип. И Христо, както го наричат, е положен в поза хокер. Главата му е обърната така, че също е в посока на изгрева на Слънцето. До нея има намерено кръгло глинено гърне, а до дясното му рамо – кремъчен нож. Има следи от овъглени животински кости и счупени глинени съдове, което показва извършена древна погребална церемония. Радиовъглеродният анализ от останките на Тодорка и датировката на керамиката, намерена при Христо, показват, че въпреки че е открито второ погребението на Христо е с около 100 години по-рано от това на Тодорка. Двамата стават известни като най-старите европейци, защото други погребения от това време досега няма намирани. През 2011 година идва следващото изключително откритие. Това е глинен олтар с 3 чифтеленски рога, който няма аналог нито в Европа, нито в Близкия изток. Отначало учените предполагат, че светилището е от времето на Христо и Тодорка, но въглеродният анализ на рогата, извършен в лаборатория в Познан, показва друго. Останките са 1000 години по-ранни, т.е. 6900-6800 години преди новата ера, което ги отвежда в едно неизвестно досега на територията на България време, това на късния мезолит и зараждането на култовете и религията. Припомнихме си хронология на откритията от Охотен. Сега е време в разказа ни да се включи и самия им откривател Георги Ганецовски, който ще ни разкаже защо тези 1000 години разлика са толкова важни и с какво те променят официалната история. Когато преди 7-8 години открихме прословутото съоръжение, наречено олтар, с глинен олтар с 3 черепа на елени, заедно с трофейните им рога, предвид на неговото стратиграфско положение, изразихме подозрение, че може би става въпрос за някакъв по-ранен период. Когато извършихме твърде сложната операция по неговото опаковане и вдигане, за да бъде експониран в Регионален исторически музей Враца, установихме, че отсъстват следи от керамични материали или ако има такива, те очевидно са пропаднали или са просмукани от по-горен пласт. Това накара целенасочено да работим в посока реализиране на радиовъглеродни и радиокарбонни изследвания. Бяха направени последователно 5 подобни, 2 от които в лабораторията в град Познан, Полша. Получиха се дати 6500-6700 хиляди години преди Христа, което означава, че
Вероятно в обекта има пласт от периода на късния мезолит. В алтернативна лаборатория, за да имаме наистина безспорни резултати, се получиха този път от лабораторията в Глазгоу още по-ранни дати. В общи линии датите касаят 6900-6800 години преди Христа, т.е. близо 1000 години по-ранен пласт от този, който до момента сме регистрирали, известен в науката като ранно-неолитен пласт от Оходен. Показвам табличките от Познан. Тук говорим ето за тия, ето ги датите. Не случайно те са определени като мезолитни, както и кривата в кой времеви диапазон попада. До сега в България има регистриран само един обект, който показва човешко присъствие в ерата на мезолита. При проучвания през 1935 година в пясъците около природен феномен побитите камъни до Варна са открити палеолитни кремъчни късове и огромен брой ножове, стъргала, остриета, длета, свредели и шила от мезолитната епоха. Ние всъщност какво знаем за това време? Ние тук имаме останки в пещерите от хора на милиони години, които са живяли. След това вече започва от неолита да има много сериозни следи. А през този остатък от време знаем ли как са живяли хората, къде са обитавали? Изобщо някаква информация имаме ли за тях? Точно това е проблема, специално по отношение на българската праистория, че на територията на днешна България нямаме регистриран обект и то на открито. От такъв период напоследък така се получават интересни данни от района на Родопите, между другото. Там колеги са работили и изглежда, че подобен обект на открито може би ще се открие там от периода на късния мезолит. За разлика от това обаче, примерно в съседна Сърбия и Румъния, така доста са напреднали в изследванията по поречието на река Дуна, около района на Железни врата, където са регистрирани подобни обекти. Именно обекти, касаещи човешки общности, занимаващи се основно с риболов и експериментиращи в посока на земеделието, но все още не практикуващи земеделие, Лепенски вир. Да. Така че имаме наистина уникалния шанс да разберем тук, в България, кой е бил импулса, кой е бил тласъка, довел до акумулирането на новите познания или новото ноу-хау. Мога само да загатна, че все пак имаме вече 18 години проучвания в Оходен. Данните показват, че тази общност се е консолидирала вследствие на тя по-скоро е била обърната в посока северозапад, а не както така много теории развиват посоката юг-югоизток, т.е. едни общности, които от района на Мала Азия, чрез миграция или предаване на познания, носят ноу-хау. Това откритие се отклонява от официалната теория, която ни казва, че населението, което създава блестящата неолитна цивилизация по нашите земи, идва от Мала Азия и Анатолия. Откритията от Оходен и съпоставките им с находки от Румъния и Сърбия ни казват, че тук, на място, е имало и коренно население, което се е саморазвило. Тоест не от Анатолия, както официално казва Да, науката. но до някъде. Защото за това и съм изключително радостен и горд с нашите останки от хора, които сме експонирали в Врачанския музей, закачливо наречени Христо и Тодорка. Те точно това ни показват. Именно техния антропологичен анализ Христо има типични протоевропейни белези, а това са именно това местно, автохтонно население, което е живяло тези географски ширини през ледниковата
епоха. Докато Тодорка е един типичен представител на средиземноморците. Тоест, ще да стане ясно, че тези две общности са живеели тук, в района на Враца, в синхрон, в едно съвместно съжителство и са си допълвали познанията, защото няма как противен случай да е станало едните да са на по-ниско стъпало в развитието си, обикновено те изчезват. Ще да рече, че имаме една местна общност, която е останала тук след затоплянето на климата и сама се е адаптирала към новите климатични условия и съответно е била в силна комуникация с съседите си. При появата на мигриращо население, именно от района на Средиземноморието, те всъщност са влезли в, бих казал, в едно пряко сътрудничество помежду си, просто защото нивото на познание, както и на технологично развитие е било идентично с това на новопристигналите. Мисля, че точно това е правилното обяснение и тепърва има да разгадаваме какво се случва през този период преди 8-9 хиляди години на север от Стара планина. На юг от Стара планина картинката е доста по-различна, докато на север от Стара планина, както току-що разказах, ситуацията ще да рече, че имаме съвсем различни нови данни. Свидетелството, че Христо е част от местните хора, които са живели на това място, води и до следващото ново откритие. Докато копаят обекта, археолозите на няколко пъти пристъргват, както се казва, и долния пласт. За най-голяма изненада, там също намират следи от човешка дейност. Какво може да ни казва това откритие и защо хората от ледниковата епоха са оставили следите си в полето? Нека да се върнем 30 000 години назад от днес. При нашите дългогодишни проучвания и ежегодни пристъргвания на този терен, ние попадахме на образци от обработени кремъчни изделия, остриета. Съответно имаше няколко теории, но така или иначе този льос, който се образувал през последния ледников период, не би следвало да съдържа следи от антропогенна дейност. Тоест решихме изцяло да го проучим, да направим един разрез в дълбочина, за да разберем ситуацията на това. Тоест в слоя от ледниковата епоха всъщност вие започвате да намирате човешки артефакти. И под него. Беше много странно, когато изведнъж копаейки, керамиката изчезна и почнахме да вадим на различни кремъчни образци. Добре, по какво се разбира, че това е човешка намеса, а не природата нещо, да е паднал някой камък да го цепи? Няма как да стане. Няма ли? Това, примерно, това е кората на кремък. Така е изглеждал като валун. Той е ударен тука, ударен тука, ударен тука, тука. Поне на 6 места е ударен. Няма как природата да го направи. Същото е и това. Ето местата, от които са отцепвани различни пластинки. От всякъде. Само тук има запазена кора. Ето даже тук има допълнителен опит за назъбване. Значи, това е, ние говорим за кремъчна индустрия. Тези инструменти, които са правени от кремък, те изцяло тогава са замествали това, което наричаме днес стоманена индустрия. Всичко, което се прави от стомана, сега те са правили от кремък. Разкрихме сериозно количество обработени кремъчни изделия, около 200 и съответно останки от животински кости. Най-едрите от тези кости бяха подложени на подобен радиокарбонен анализ и се получиха дати около 28-30 хиляди години преди Христа, т.е. периода на късен палеолит. Но не можем да говорим за пласт от този период, тъй като нашите проучвания установиха, че този седимент, в който се намират въпросните артефакти, е транспортиран. Т.е. следствие на някакъв природен катаклизъм, вероятно под въздействие на вода, свлачищен процес,
тези индикации с ясно уловими дати са попаднали на това място. Сега нашата задача е да се опитаме да намерим тази локация, от която въпросните артефакти са пристигнали в участъка, в който сме ги намерили. Това преди ледниковата епоха или след ледниковата? Ами тя ледниковата епоха е била доста продължителна, с отделни периоди на затопляне. Така че, може би, тук сме хванали точно такъв период и допустимо е, логично е в едни такива периоди човешките общества, Homo sapiens, да излизат по-трайно от пещерите, да създават свои временни лагери. Говорим за ловци. Точно така. Да, ловци, които създават свои сезонни временни лагери с конкретна ловна задача. Но в България е изключително трудно. Тук говорим за лагер, който е съществувал няколко месеца. Може би в следващата година те да са се връщали и пак да са си устроили подобен лагер на същото място. Надявам се да имаме късмета да успеем да хванем подобни следи. Ще бъде наистина изключително, защото в България до момента няма локализирани подобни временни поселения от този период. За съжаление, все още не сме регистрирали, не сме попадали на следи от огнище. Ако имаме този късмет, тогава вече ще можем да говорим с повече сигурност. Какви са данните за хората от това време? Как са живели? Основно от пещерите. Основно от пещерите. Да. Примерно, виждате Бачо Киро, виждате Козарника, както и други. Да. Така че има много интересни образци от кост, намерени, свързани и с култа, и с колегите ги определят като вид календари. Но тези костите, на които има точно така, имат гравировки върху тях. Това е абсолютно изключително като находка, бих казал. Поздравления за такива случаи, но аз, както и екипа ми, сме за момента така неподготвени, бих казал. Тепърва се учим в движение, тъй като, пак повтарям, пещера наоколо няма в определена близост, но тъй като говорим за ловци, за общества, практикуващи основно лов, те не е имало проблем да имат един ареал на придвижване от десетки до няколко стотин километра. Те имат ли животни по това време? Имат ли коне? Не. Всичко е пеша? Да, основно е пеша, като има вече конкретни индивиди, подлежащи на цел за ловуване. Тези кости, които сме намерили, те са в доста така лошо състояние, едри образци, вероятно от турове, които очевидно тогава са били или северен елен, които по това време са били обект на лов. Напоследък се говори движещия фактор в Homo sapiens, в неговата еволюция именно любопитството, т.е. стремежа на прекъснато да се проучва, изучава, открива околната среда и всичко свързано с нея. Така че, ако изходим от този ред на мисли, едва ли би ни очудило и много подобно откритие с толкова ранни дати. Очевидно, това е времето, в което така започва и се затвърждава ерата на Homo sapiens. Дано тази ера да не свърши трагично и много бързо. Какви по-хубави думи от това за финал? Човечеството се е развило заради своето любопитство към света. Така че нека да си пожелаем никога да не губим своето любопитство към света и живота. И така, да ви припомня да ударите един лайк, бутона за абонамент или да споделите видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.